Здравейте, приятели, гледате Спорткаст, аз съм Деян. Време е за поредната ни среща, обещанието да правим по-чести такива в този иначе уж сух календарен период, който чакаме на матчовете от Европейското първенство. Е спазено от мен, надявам се, че сте доволни от съдържанието, което вадим напоследък. Ако не сте, знаете къде е мястото. В коментарите отдолу дръснете по два реда с идеи, предложения, критики, всичко приемаме, стига да е все пак до някаква степен цивилизовано формулирано. Тук е момента да ви напомня, че оценяваме всеки от вас, който е последвал канала и това ни дава обратна връзка, че правим съдържание и естествено в някакъв момент може би ще ни помогнем да правим повече и по-качествено съдържание. Съвсем скоро ще ви разкажа за това какви са ни плановете за това Евро 2024 като съдържание, защото си, си мисля, че, че можем да прекараме добре а, този месец между средата на юни и юли в а, вашата компания и да дадем малко по-различно съдържание от това, което ще видите в студията на БНТ и на Нова, без да, без да критикувам колегите. Мисля си, че има и други подходи да се говори за футбол. Стига толкова откриване, защото днес съм много щастлив да ви представя човека, с който вие вече сте видяли в описанието на видеото с кой, с кой ще си говоря. Някъде преди около може би два месеца се обадих на Бождар Митрев с идеята да направим този разговор. Много ми се иска и ви слушам това, което пишете отдолу, да, да си говорим с футболните герои на България, с футболните персонажи. Uh, така по-свободно, без uh, клишетата, без uh, така, установените телевизионни навици. И, и въпреки, че беше един много натоварен uh, период за него, uh, той така спази и си, че при удобна възможност ще го направи. Затова съм благодарен на един uh, човек, който остави следа в съвременния футбол и продължава да, да работи в него. Uh, Дългогодишен футболист на Лески, локомотив игра в чужбина, в Румъния, в Молдова. Ще си говорим много и за кариерата и за живота на, на Божидар Митрев, но да почнем оттам. Благодаря ти, че си тук как си за след края на един доста сигурно изтощителен период? Здравей Деяне така и аз благодаря за поканата. Нали, имахме малко перипети, докато организираме кога ще се срещнем, но радвам се, че съм тук. Чувствам се добре. Мина един сезон с доста смесени емоции, но сега сме почивка и имаме време да осмислиме какво сме свършили през тази година. Да, мога да си поговорим малко и за равносметки. А, знаеш какво си мислех, че ти си от хората, аз затова ти и ти звънах, поканах, ние се познаваме така на здраве, здраве си футбол, и здрасти в футболните среди. Аз съм имал винаги едно веро, което бях активно по телевизионните канали, основно при излъчването, че трябва да има една здравословна дистанция между мен и футболните хора. Тя, тя е полезна, за да мога да си върша професионално работата. А, но сини от хората, които винаги ме правят впечатление през кариерата си, че без да търсиш внимание, да ходиш често по студия, да гостуваш често, предаваш, защото знаеш, много твои колеги го правят а, така и това им помага или може би им удължава кариерата, не знам яс. А, Обаче винаги си бил човек, дето си говори каквото му е на, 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 на главата. На, на, няма, не, не мислиш твърде много за това какъв образ ще останеш. И си от хората, които в футболни среди винаги внасят респект. Затова, дай да почнем наистина от актуалното. Ти казваш, сега можеш малко да осмислиш какво сме свършили. Последните две години... Че и малко повече може би поправиме ти си в част от, от, от Любимия от родния си клуб. Сега актуалната промяна в първия отбор те засяга пряко, това е ясно. Лески обяви нов тренерски екип изцяло на първи отбор. Къде си ти в момента? Служител ли си на, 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 на Лески все още в, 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 в каква емоция посрещна ти края на сезона в А-група? Служител съм на клуба. Имах среща с господин Сираков и господин Боримиров преди два дена. Така разбрахме се. Да, аз да остана в клуба. Те държаха много да бъда част от клуба. Ще отговарям за подготовката на вратарите на втори отбори у 17. Това е нашата оговорка. Нали, съм изключително благодарен на тези хора за шанса, който ми дадоха. Преди две години, когато дойдох да в Лески по покана на Старемир Стоилов, беше доста неочаквано за мен. Играхме матч 108 години Левски. Помни го Може би две седмици след това аз се, се занимавах с други неща, чисто извън футбола и гледам, че ми звъни Стоилов. И така изненадан, дигнах телефона и той каза, Бошка, искам да те покана да работиш в клуба с юношите, тренер на вратарите. И когато ми оказа, някакси вътре в мен се обърна всичко и ми се, един пламък ми се появи в очите. Как да? Искам. Отидох на среща с Стоилов и с Сираков. Тогава беше директор Йон Чуарсов на школата, Елинто Позаков, старшите на втори отбор. Седнахме на една маса и буквално се разбрахме за секунди. Идеята тогава беше аз да почна в школата, да се обучавам, защото аз нямах нужните лицензии да. Да, да вършат куча. тази работа. И веднага, моментално, записах да уча, да се развивам в тази дейност. Започнах работа, даже може би в период от 5 месеца, аз работех по 5-6 тренировки на ден с вратари, което е изключително голямо натовара, но е, вечер, когато се прибирах вкъщи, усещах едно удовлетворение от работата, въпреки умората. И така доста бързо ми се случиха нещата. Неочаквано за мен, аз да се в първи отбор. Един ден, докато тренирах в школата, ми се обади господин Арсов и ми каза, Бошка, идваш на тренировката в първи отбор, вече си тренувам вратарите на първи отбор. Много неочаквано за мен. Чакай да се така, кой беше всъщност в екипа на, на Мари преди това на вратарите? Георгия Александров. А, да, Георгия Александров. Да. А, и така се получи да съм част от първи отбор, за което съм много благодарен. Сега, разбира се, идва нов треньорски щаб. Те си имат а, тяхните виждания, тяхните изисквания, което е съвсем нормално за професионалния футбол. Желая много успех. Все пак работим в един клуб, разбира се. А... Минали ти, извинявай, ще върна още малко назад, защото имам сигурно 15 000 неща на глав... в Голаци като теми интереси да, да обсъдим. Обаче минали ти през главата тогава, когато, когато се обади Маристиув? Uh, как това е? Реално затваряш един цял житейски цикъл. Там от си тръгнал и където си бил в периода си, ти нали, тинеджерство, школа, б, б, с мечтата на всяко момче от нашото поколение, нали, да стана футболист, да игра за любимия отбор. Сега съм червен, ти си, син, но това няма значение, тази емоцията е съща и, и, и в един момент си кажеш, ето аз се връщам там и пак ще работя с млади хора, особено в началото с школата. С... Връщам се от начало, ама то не е връщане. То е един цял цикъл житейски. Затова ли, за ли, е това клише, че на Лески и на ЦСКА? Не мога да се откажа, като ти се обадат. Ами, аз нямаше как да откажа, защото сърцето ми го пожела. Нали? Винаги можеш да откажеш. На всички може да се откаже. Аз просто няма как. От 98 година съм на този стадион може да се каже, че по-голямата част от съзнателният ми живот е минал на този стадион. Левски ме е изградил като човек, много ме е помагал като спортист и съм винаги благодарен на клуба и на хората, които са работили с мен. Ти от 98 казваш, че, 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 започваш на Герена, ти си 87-ми набор, бърза аритметика на 11. На 11. Ама си футбол, по сигурно преди това, или? Да, как беше? Я, я, я да върнем съвсем началото. Айде бент. да върнем. Божидар, бошката на 6. Бошката... как се запали по футбол? По по цял ден играеш футбол пред блока. С по от клюлин, е? е? да. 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 И в а, така до мен имаше 56 училище. Постоянно играхме в футбол по цял ден. От сутрин до вечер. Най-добрите ни приятели бяха, които имаха топки. Чакай, 56-то не беше ли това до септември? Или не, аз ги бъркам? 56, -то Защото аз съм коневичар. И там е футбола, нали знаеш по -пред. Да, ние сега сме съседи, аз съм близко. и започнах пред блока. Но дълги години съм е играл така махленски футбол. Докато един ден, едно момче, с което играхме всеки ден, то и... така израснахме заедно, отида се запише в школата на Люлин. Да, Люлин имаше много силна по школа. Помня много добре, да. Много футболисти даже са излезнали оттам. И ми вика, що не дойдеш с мен да тренираме? Вика, ми Беше ни близко. Отидох, тренирах малко. Хареса ми. После в един клас в 56 училище бях с едно момче, което тренираш в Локо Там бяхме много близки в класа, бяхме неразделни. И отидох с него в Фокусофия. Много малко се задържах там, поради причината, че един мой приятел ме заведе на Герена на матч Левски, нефтохимик, си спойна, това ми беше първият матч, а, точно след мача с Хайдук. Това е точно период, в който и Нефтехимик не, беше по фактор на Не, не По-рано беше, по-рано беше. И видях как се стига до стадиона на Левски. И един ден, ставам сутринта рано в 7 часа и тръгнах с. Май е така просто тръгнах. Просто тръгнах. Исках да отида да срещна треньора на отбора, който е на моята възраст, и да го питам дали мога да в Левския тренира доста смел ти това си бил. Но... Да, на 11, 10, 11, 11 И отидох към 8 часа на стадиона. От Люлин до Герена? Да. Срещчето. И цял ден стоях на стадиона. Цял ден гледах тренировки, стоях зад вратарите, гледах ги така с отворени очи. И видях треньора на отбора, тогава на моята възраст, Петър Ковачев. И го попитах, мога ли да дойда да се запиша да тренирам в Лески. Той каза, няма проблем, утре заповяда и така се случи аз да започна в Лески. Иначе в ти професионални спортисти някой да те е насочвал или да те е спирал към, към това да, да, тръгваш спорта? Не. Няма. Никой не е спортист. Дори тогава майка ми викаше кой занимава с това футбол, очи и така, така. Си, да, ще ти щупат да, да краката, да. знам, са тия да. всичките притеснения родителски. Но никога не са ме спъвали. Напротив, винаги са ме подкрепяли за което съм им благодарен. Защо вратар на 11? За да го, за да го имаш като осмислен избор. Иванков. Причината наистина. Аз съм го споделял и на него, защото ние с него сме в много добри отношения. Така, аз като отивах в първи отбор 2004 година към края на зимата, стояхме шкафче до шкафче с Димитър Иванков. Още след мача за купата 5 на 0 тогава вече си казах, това е, трябва да стане. Болезен, болезен матч за моето детство. <laughs> Като фен. Така <laughs> <laughs> Това беше 98-ма, 98, точно 98 беше. Много тежък, тежък бой ядохме тогава. На 11 влизаш в колата на Левски. Ти си 87-ма, едно поколение, което години по-късно, малко по-късно, защото аз вървам също поколение. Аз тогава пък се бях ориентирал вече в баскетбол, но имах много приятели, които да играят в футбол на различни възрасти, включително един съученик, който беше капитан на... Ама беше 8-5, той е малко по-голям от тебе, на ЦСКА, Сашо Манов, не знам дали го помниш. Помня, да. да. И така следяхме какво се случва всички спортове, нали, по спортни училища, паралелки работи. 8-7 на лески, така вървяхте някакво брутално поколение, особено вече като приближихте старша. Аз не знам, където лески беше изключителен отбор тогава на 8-7. За тия, които са по-малки или просто не са следили тия неща, а, като нас, фанатици кажи, кои бяха хората около, около, теб в този набор? Наистина бяха много силен отбор. А, така, в този набор бяха и Валин Попов, Николай Димитров Хичо, Владимир Гаджев, Галин Иванов, капитана на Славия, Мариан Огнянов, Лучо Балтанов <съща> и много други момчета, които също се реализираха в футбола. Които нали, не играха на ниво лески, но играха на ниво Профессионална Профессионална кариера. кариера. Така че бяхме доста сериозен отбор. Ние реално не срещахме конкуренция в Софийското първенство. Даже имаше мачове, бяхме по 20 на 0. Нали, mm -hmm. Дербитата ни бяха с септември най-големите. Mm -hmm. ЦСКА дори с лекота ги побеждавахме. И вече на републиканско първенство, понеже отбори срещаме, които не, са, не сме запознати с тях. Пирин и отбора на Ботев 2 и 2, които бяха много сериозна школа, тогава имаха много добри футболисти там. И с тях правихме наистина страхотни мачове. И по спомен, старшата възраст на Левски не беше взимал от 17 години републиканско първенство. И нашия набор беше първия, който се прекъсна тази серия. Mm -hmm. Играхме именно на финал с Ботев 2 в Сливен. Пет, а, Наско Курдов също. На, ма чакай, Наско Курдов тогава си да, бил Бот в 2 Не, беше в лески. при Лески. Беше. Беше в лески. а не, той ходи после в Ползи да играе професионално, да го да. Бър, аз. <сък> Ама... Това поколение, сега, се замислям, може би е малко носталгично звучи, като го описваш това поколение, всичките кариера с имена в българския футбол. Какво какво беше положението, защото те не всички са съвсем юноши, примерно 10-11 годишни са в Лески. Аз имам някакъв спомен, че по това време Лески инвестираше даже и в селекция на ниво школа. Да. Взимаше деца от различни школи, момчета, дето върват перспектива. Тогава помня, че някакви приятели ми разкаха, примерно за последните две години, Лески инвестира, но нали, не да спекулираме с пари, а нещо трудно, примерно 200 хиляди само за талантливи деца в школата. Нали. Това, това е целенасочена политика. Нещо, което им чуш, че в момента не знам дали се случва. Ти си по-вътре в футболни среди. Какво беше различно тогава, за да може това цялото поколение да, да, да стигне до, до, до мъжкия футбол? Ми, разликата е в поколенията вече. Повече е работа на Куба, ли ми е въпроса по-скоро да го задам, или повече на самото поколение, на самите момчета, ми, които са по-гладни? Поколението. Да, както виждаш, вече поколенията са много различни. В днешно време децата са много по-различни от това преди 20 години, какви сме били, преди 40. Каш, различни молеси, по-стерилни са сега или по-малко гладни? Ми. Презадоволени са да, с това. Както се нарича това Z-поколение, което е, което получават всякаква информация, достъпно, лесно, всичко го получават а, на момента някакси по-друг е живота, не може да ги виниме за това нещо. Така се развиват нещата. Имам чувство, че по-бързо, са, по-бързо чакат малко по-малко търпение имат за, за, да видят резултата от положените усилия. Защото ти тогава знаеш, че докато захапеш, докато стигнеш да се докажеш, има, има една, една количество работа, да трябва да я свършиш първо. Ами, реално аз като в школата, на бях пети вратар. Пети вратар, на е твоя набор. Да. Но по цял ден тренирах, буквално по цял ден. Даже имаше хора, където ми ти си от дори мои съотборници, те ми се базикаха с мен. И чак на 15 години, когато станахме вече, Любомир Симов ни стана треньор и реално той заложи на мен да паза на вратата на рески на нюшския отбор. И буквално след една година, когато дойде Станимир Спилов, година и половина, той ме извика и в първи отбор да тренирам. Ти от 2004-та тренираш пари от не така? 2004-та края. края на 2008. Тогава се чакаше трансфера на Иванков в Турция. И Ставилов ми каза, оставям те в София, но ако продадем Иванков по време на лагера, ще дойдеш на лагера в Турция. Mm -hmm. И така че, както казваш, ти резултата. Резултата е въпрос на постоянство, на труд и в един даден момент идва. Аз никога не съм се учавал от това, че съм пети вратар или че нещо такова. Напротив, тренирал съм, аз съм знаел, че ще стана един ден. Е, та, някои американци примерно нерационална самоувереност, която е необходима като доза да имаш, да си знаеш, че рано или късно ще стане. Дори нещо, дето ти се струва страшно невъзможно. Това, това е в характера ти заложено ли беше от тогава? Как, как смяташ, развива се този характер при спортистите? Или ти е в днк като някъде е заложено, че не се отказваш лесно? Ми предполагам, че ми е в ДНК, но когато. Защото е, той пример може да се даде от извинявайте, прекъсвам от родител, от приятел, да го видиш от треньор, от, от, от кумир Комир по телевизията, от Иванков, примерно, като история. А, нали, не е задължително да е футболен менторът, който ти го дава. Затова, затова те питам според при теб как, как се разви това нещо, че ти си го визуализираш, аз ще стана футболист, няма значение, че аз съм пети вратар. При мен, може би сам си го изградих това нещо, от желанието да бъда. Това, което съм видял по телевизията, което съм видял на стадиона, самото желание аз да бъда там, може би някакси вътре в мен запали това нещо. И през каквито и трудности тогава да съм минал като дете, дори, и като професионален футболист, аз не съм се отказвал от това нещо. Да го гона. Може би от там. А какви бяха трудностите, през които минаваше в детските години? От какво семейство си? Ми, семейството ми е напълно нормално. Баща ми работеше в рекламна фирма, правеха реклами. Той като цяло е човек на изкуството. Обича да рисува картини сам, така свири на саксофон, обича да слуша джаз. Майка ми лека и пръст, тя работеше държавна работа. И това е моето семейство. Даже наскоро баща ми така ми припомня една случка, когато бях седми клас, учи в 56-то училище и отишъл на работа и казал на колегите, това моят син, какво е направил? И те си викат някаква глупост. Някаква бела. Да. Той като отишъл и се преместил в друго училище. Да, аз тогава буквално само отивах и се преместих в 44-то на Герена, за да може така да сме цели отбор заедно. И да имам повече време за тренировка. Ти колко си бил, бил целенасочен в тази мечта? Е това. Реално аз много съм благодарен за това, защото те от много малък ме оставих аз сам да вземам решение. Сам да се справям с а, живота. Аз никога не съм търсил от тях помощ да се справя с нещо. Винаги съм ме оставил аз сам да се справя с а, всичко. Сега, нали знаеш, гледни хора, които са от различни поколения, с различни наблюдения, не всички са софянци, вероятно от аудиторията на спорткаста, ма. А... Особено в Люлин дето стада да си имаш само решение едно много такъв э, двуостър, е. <съща> нож две острията да Така е, може би защото. Люлин моде притегли към съвсем друга среда, особено по това време, 90-те години края. Така е, но може би това, че бях в спорта, тя ми даваше успокоение. Да, че няма да си в... Че няма да съм в тази друга. улица среда. Да. Наистина беше така. Беше, какво беше Люлин да края на 90-те? Ами, аз тогава бях в изток. Имах ами... приятели от Люлин, които казаха, че малко е джунгличка там. Беше си наистина джунгла, но тогава имаше поколение, което отиваха към лошата страна и други, които така се опитваха да се измъкнат от това нещо. Аз може бях от тия, които се измъкват. Покрай мен имаше и доста хора, които нали, тръгнаха по кривия път, но въпрос на избор. Да, и от друга страна ти като израсваш дете и, и, и си с тях има един, да, един момент, който не осъзнаваш точния момент, в който, който правиш този избор, просто като ти тръгва със спорта. Да, може а... би е това, което извинявай, че те прекъснах, но на 11 годишна възраст аз стоях реално на стадион Георгия Спарухов и по цял ден аз бях там. Да и училище, и после тренировки, аз в Люлин реално съм прекарвал време, което да се привървя в къщи. Mm. <laughs> В, в това поколение на Левски, за което говорим, и за, за онен момент, който се чака трансфера на Иванков, аз малко ще, така хронологично ще го направя, но ми е, ми е супер любопитно. Въобще ние цялата тази група, която ми изрази, с малки изключения може би, получи някакъв шанс да влезе в първи отбор на Левски. Това беше така нареченото начало на, на приказката на Мъри Volume 1, <laughs> първи едишън. Вие вътре, като динамика, като отношения, какво си спомняш в, в този момент, те тебе така че от края на 2004-та в първи отбор на 16 -ти години? Ти, така, аз помня 2006-та вече по-скоро ти беше а, дебюта с Вердер -та, и така нататък. Да? да. Но, но вие тогава в общини влез, влез, влезнахте голяма част от тия хора в, в, те, при някои историята беше по-различна, отиваха в други отбори, после се връщаха и така. Дай малко бекграунд за всички тези момчета, защото Балтано да го поздравим сега, слага край, той а, uh, попето. Ти, всеки един от вас направи кариера. Какво си помнеш, че си казахте вътре? Всички ли бяха така не, нерационално уверени, Всички. като теб, че, че Всички. ще станете национални състезатели, че ще играете за лески? Всички бяха. Особено така е Николай Димитров Хичо, който буквално спеше с топката. Той жонглираше по цял ден, ако има портокал с портокал, жонглираше, постоянно тренираше някакви финтове, центриране, удари. Наистина всички бяха много целенасочени в това да станат футболисти да се развият. Кой беше най-луд от, от към характер, с какъв защото ти казваш цял ден. Попето, той до ден днешен. Не ме изненадваш много. Наистина той беше така доста луд, нали вече е полегнал мъж с доста успехи в футбола, той направи наистина една впечатляваща кариера, кариера, за което го поздравявам. Но той беше така, наистина, душата на този отбор. Винаги шеги за качки идваха от него, така че. Иванков, кога го продаваха по цитиране? Не, мисля, че 2005. 2005, 2005 да. След Слуп... финала за купата, 2005, когато спечелихме купата, пак срещу ЦСКА, Това е първата купа на Стоилов, реално. Да. От... Тогава Жоро Петков? Тогава бяха Иванков, Петков, Николай Михайлов и аз. Четиримата. Четиримата, да кариера. Всъщност те и 8-8 имаха силно поколение Левски. Много силно, даже. Там да не ги пропускаме. Голяма част от тези футболисти, които изброих, те са дори 8-8. Да. Последните години така сформираха един сборен отбор от двата набора и да. станахме наистина на много силен отбор. Как както, са ви качвали 8-7 с 8-6 в някакъв да. момент и така нататък. А, като... Помниш ли как те приеха, ти влизаш на 16 в, в, в първият отбор 2004 за феновете на Лески ще бъде супер любопитно да разкажеш някакви такива от кухнята отношения, като влезеш, защото вие сте мълчогани, има ти в личен план на 16, колкото си уверен, като влезеш с облеканата и видиш там старите кучета. Вие ти бяха първият спешлени, сега вие по цял ден сте на Герена, нали? не ги виждаш за първи път тия хора. Ти не ги виждаш, но ти, няма... ти ги гледаш като идолеците. ти, то реално е така. Те бяха... Какъв беше първият отбор тогава, 2004 Георги, а, Георги Петков, Димитър Иванков, Илян Стоянов, Гошо Марков лека му през а, Живко Миланов, той нали също юноша на Куба, но той вече беше се задържал там, беше вече опитен, а, ще изпусна някой, няма как. Гошо Георги Марков. Иванов, Гонзо. Гошо Марков лека му прът са ми разказвали Ангей, много за неговите лидерски качества в, в съблекаването и за това как контролира нещата и как се отнасял от така хем серт, хем да ти даде и помощ и рано, мирно, и Те всички бяха към младите футболисти, да, дай малко инсайт какво беше. Всички бяха така, наистина те бяха много големи мъжкари. Може би затова имаха и такива успехи и постигнаха такова нещо в кариерите си. Алинто е Позаков. Да, по Изпусна някой това те страшно, страшни, но е. Когато върнем те само легенди. Димитър Телкиски, <laughs> Георги Чиликов, наистина бяха, дори Станислав Генчев беше. Станислав Генчев, да. Беше. А, Тошко Колев. Наистина страхотни футболисти. Но всички така много топло ни приеха и ние много голяма подкрепа усещахме от тях. Те във всичко ни помагаха. Дори имало случаи, когато са ни. Подарявали обувки, купували са ни футболни обувки. Ако имаш нужда от нещо, винаги става. Един Иванков винаги ми е давал ръкавици. Защото тогава нямаше просто. Беше трудно да си снабдиш с ръкавици. Той винаги ми е давал. Каква, каква мотивация за теб в този период бяха и в този, и в малко по ранния бяха парите. Сега знаеш, че и в България, по света, има едно клише. Въпреки, че в България, аз мятам, че е малко преувеличено, че нали, футболистите изкарват някакви чудовищни пари. А, имаш ли го мотивация това, или по-скоро беше любовта чиста към страста? Към, към Никога футбол, за мен. Начало. Парите не са били мотивация. А, аз съм го казвал и на много млади момчета сега, че парите са следствие на това, което правиш. Не трябва да ги гониш, Те идват на базата на това, което ти правиш и което ти даваш, вършиш като работа. Наистина, има футболисти, които са много добре платени. Има други, които не са. Аз мога да дам пример в това група сигурен футболисти, които да взимат по-малко пари от хора, които работят обикновена работа. Със сигурност. Но те го правят с любов. Те го правят, защото това го обичате. Така че за мен специално парите никога не са били стимул да върши тази работа. А кога започна да изкараш пари в Лески? Вероятно, като те качиха на 16-ти, не си бил на професионален договор. Ми не бях, но така Станимир Стоил винаги се греше за нас и когато отбора победи, има премии, винаги ни е дало и на нас част от премията. Така и се чувствахме нали, тогава, но това време да вземеш и дори 50 лева си бяха страшно много пари за нас. <laughs> и така, даваше ни, помагаше ни, грижеше се и ни караше да се чувстваме част от отбора. Малко ще превърта времето назад, напред, ама много малко, година и малко. Он е памет на момент, когато Лески стана първият отбор български в групата от фаза на Шампионската лига. Много често хората забравят каква е беше тогава в българския футбол, в българския спортен живот. Камо ни за Лескарица. Няма, няма да те лъжа, че на мен не ми беше чак толкова весело в началото, като фен на другия отбор, защото нали, всеки тук по София с фанелка, щастлив, вие в тази група, в която бяхте, просто докарахте топ отбори световни, на нали, европейски в, в България. И нека си не ти беше много готино, като си от другия червения лагер, се разховаше цяла София да ти сине е, на всяка крачка. Обаче това за вас е била уникална емоция. И хората забравиха, според мен, няк... много хора забравиха това какво значи. Сега да не го гледаме само с носталгия, но, но за теб лично този момент е много различен. Твърде много футболни фенове си спомнят да кажем матча с Вердер и го свързват с Сония с оня грешка, която допусна Ники, с това, че се случи, но почти никой не се сеща, че ти тогава правиш реално дебюта си в Шампионска лига срещу Вердер и чисто статистически ставаш първия български вратар без допуснат гол в Шампионска лига. Какво беше в главата ти тогава да дебютираш в Шампионска лига? Аз не знам какво е на един млад футболист това. Никога не съм. На 19 ли беше тогава? Някъде там? На 19, да. 2006-та година. На 19. На 19, Шампионска лига не е винаги съм мечтал да играя в шампионска лига. Това е мечта на всяко едно дете, което се занимава с футбол. Но никога не съм очаквал, че, че ми ще бъде в шампионска лига. И сега ще ти кажа една случка, която е доста интересна именно преди този матч. Когато беше първият матч с Вердер в Бремен. В Германия. Да, и аз бях в групата. И в центъра на Бремен са бременските музиканти. И казват, че като ги пипнеш, ще си пожелаеш нещо, се сбъдва. И така бяхме на разходка. Аз ги пипнах и си пожелах да играя в Шампионска лига. И буквално след две седмици ми се даде тази възможност. И чувството беше уникално. Наистина уникално. На фона на това, което се случи с Ники, което беше доста тъжно, мога да кажа, защото и той беше дете, той беше на 18 Ди години. Вие сте а, Наистина допусна грешка, за която всеки Аз един да може да има вратар, да вратар който кой да не е така грешка. Разбира се, още повече на неговите години, както видяхме наскоро и вратар, който дълги години е номер едно в света. Каква грешка допусне отбора му загуби заради това нещо. Мануел Ноер. М -м -м. Но както и да е, това нещо на фона на злощастното случка с Николай, за мен беше едно изключително изживяване. Когато. Ти тогава Марите пусна по време, нали? По времето. Тогава... Да, Стоилов ме извика при него на скамейките и каза, когато почи, свърши първото по време, стани да загряваш, влизаш второто. Обаче не става и сега, за не те видят хората. Да. И стана. Да, вече... по този начин мисли и за теб, и за Ники. И за Ники, разбира се. Тогава станах на полувремето, започнах да загрявам. Видях една еуфория в целия стадион. И вече като влезнах в второто по време, при всяко едно от моето докосване, наистина така стадиона. Подкрепа. Сещах една невероятна подкрепа. Тогава имаше, мисля, че 42 000 на Василевски стадионът беше много пълен. И почва мача по второто по време. Първа ситуация за Вердер. Диего пробива от удар, греда. И ти викаш, а тук ще ме бият ветровете. Тук няма да е така, както си мислих. Но така контролирахме. Те нормално при резултат 3 на 0. Дори отбора на Вердер малко свали оборотите. Ние заиграхме по-офанзивно. Като цяло нямаха някакви, кой знае какви ситуации. Като едно положение накрая имаха удар на не си спомням на кой. Само това беше като ситуация. Как спа след този мач? не си спомням дали. Спа. Спи ли спили се изобщо? Не, не си спомням. Не, по принцип след мач трудно се спи. Независимо срещу кой. Емоцията, адреналина, който изживяваш по време на мач, така не ти дава много възможност да спиш след мач изобщо цялото преживяване на, това, на това участие на Лески, което са, в нашия фолклор, знаеш, едно на 17, така, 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 ама като играеш с Барса, Челси и Вердер, в няма много причини да очакваш нещо Барса, различна, Челси и Вердер? В на... салона на Рикард, Челси на Маорино и Вердер, която бяха три години на... поред. В Германия. Шампиони в Бундеслигата. Когато играеш с тази класа, цялостния експириенс, да почваме да ползваме тази хубава наша дума, вероятно, те е балязал по някакъв начин за цял живот. Тогава вярваше ли, че, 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 че това ще се случи пак? Мит, че е вярвам, Да, разбира се. Но така, случи ми се на по-низкото ниво, на Лига Европа. Тогава, с Левски играхме две години поред в групите на Лига Европа, в Шериф ми се случи да играя квалификациите за Шампионска лига. Нали доста европейски мачове изиграх през кариерата си. И то се с добри съперници, което голяма радост за мен. Защото сега да не звучим като такива правим, да правим жалейка на българския клубен футбол, но е факт, че в момента не съм сигурен колко от момчета, които са между 16 и 20 години и вече нали, правят първи стъпки в професионалния футбол и се борят за място в... Няма значение в кой клуб. Си представят, че реалистично могат да играят групова фаза на Шампионска лига, че реалистично ще имат кариера като твоята, защото твоята кариера ти имаш в обща линия, повече от това не знам горе долу какво мога да направя като български вратар, от това поколение, което е родено в края на 80-те. Обективно погледнато, в момента не знам дали реално мога да си го представя това нещо, момчета. Могат. наистина има изключителни вратари, млади, с които се работи много добре. реално ние едно време така бяхме малко самоуки. Имахме тренировъчни вратарите, но никой не ти е показвал чисто тактически тех, кой знае да, колко е много. Методика е ясна за работа с вратар. Ние сме били самоуки до една степен. Така по-професионално вече с вратари почнаха да се занимават с мен, когато нали, в първи отбор. Най-нормално. Но докато сега знам работата в школите, как се работи с децата и наистина има страхотни вратари, които съвсем спокойно могат да играят в Чемпионска лига. Това е, интересно, защото нали знаеш, че в футболни среди има едно такова... И журналисти понякога се изказват, въпреки че аз винаги гледам да, да, съм малко по-обран в тези оценки, тъй като има една разлика между това се занимавам професионално с футбол и да, и да дава че, че, имаме дефицит на вратарите в България, това се говори редовно по медии, че футболните хора казват, ние нямаме школа, не мога да произведем в последните години, да произведеме хубави вратари и така нататък. Има едно на такова усещане, което се коментира. Аз се чуда като човек минал през целият този път и сега работиш с млади вратари. Ти последните две години работиш с памен Адреф и защото с всички, които минаха през, през Лески в този период. Въпросът е, че нямаме или че не знаем как да ги, да ги, подкрепим. Защото аз това се замислям. Ти 2004, 2005, 2006 в този период с Никите, с двама млади, през една година набори, две млади момчета, които и двамата направиха големи кариери. Да поздравим и Ники, сега сложи край малко след тебе. Но... Да, аз това. Как? Даже последната... последния обяд, който беше организиран на 110 годишната на клуба, така си направихме в шеговит тон викам, Ники, надявам се, не съм те приключил аз на нали, века. Каква е причината? Може би, както си казахме в още в началото за времето, за търпението, за резултатите. Може би там се губи нишката. Ние тук сме искаме всичко от днеска за утре да се случи. Не даваме търпение, толеранс на младите футболисти, защото най-нормалното те да минат през слаби периоди, през грешки. Това е най-нормалното нещо. Те трябва да ги преживеят и рад да станат по-добри. Реално една грешка теб те прави по-добър. Защото като е допуснеш това вече и опита. Поуките. Пулките. Ти Имаш ли такива моменти, които. Сигурно си имал. Ма... Има ли такива, които се сещаш, още си кажеш, още когато се налагаш, се бореш, защото било е предизвикателство за теб в ония толкова силен отбор на Лески. А, хем си юноша на Куба, хем нали, да, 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 влезеш в на вратари като Иванков, като Гошо, като с Ники, да сте в една конкуренция за известно време, защото нали, той после игра, избяга навън, <laughs> избяга в добрия смисъл. Сигурно има някакви мачове, някакви моменти, спомняш ли такива, които, които си допуснал грешка или даден гол, които така си сънувал, си си кала, ей, да му се не види, тук трябваше да направя, това трябваше да направя. Но на то по принцип всеки гол, като да преживяваш и го мислиш какво трябва да си направил. Разбира се, съм допускал грешки, много грешки съм допускал, няма как. Още повече, че вратарската позиция е така, че ти нямаш право на грешки. Реално ти винаги си виновен. <laughs> Да Микне внимание и получаваш гол. Нали сте, и после нали? носиш в общини цялата отговорност. Медии, фенове. Разбира се. Това е толкова трудна тази позиция. А това клише за това, че вратарите трябва да са малко луди. Нали, Ми, знаеш, то може че би в тази гледна футболист. точка, че ти трябва да си луд, за да понаси цялата тази критика и това напрежение. Защото наистина е огромно напрежение си вратар. Докато футболистът може да се отпусне за минута, две вратара няма право и за секунда. И дори след матч някой тук казва, това е изморен, това стоя вратата. Не е така. Чисто тази концентрация, ти си концентриран, защото не са 90 минути, ти имаш и загрявка преди матч, още 40 минути. В един а, период от 150 минути ти трябва да си напълно концентриран. Това е нещо изтощава. Още повече днешно време вратарите на, по време на матча изминават разстояния, които са едно време са тичали в... От полевите, да. Така че доста натоварваща позиция, чисто психологически. И може би за това че трябва да си малко от. Не знам колко трябва да си от трябва да си с всички си, защото един вратар трябва да знае абсолютно всеки от съотборник какви функции има на терена, за да може да го насочва, да му помага. Когато види, че той не е на правилното място или някъде допуска грешка. Затова казват и, че вратар е Половин отбор. Именно заради това, защото той ги насочва. И за мен добрия вратар няма работа по време на матч. Той се свършва чисто с насоки. Колкото повече работа има и вратар... Да, е много вукален, трябва да говори отзад. Трябва, да. Трябва да има синхрон с защитата. Трябва да говори много. А в днешно трябва... време участваме в граденето на. Как се промени според отговорността на, врат... на, на, на вратаря в, в стила, чисто футболно. В... На... Ние сега гледаме. Нали, всички гледаме западен футбол, не само български, в България тия тенденция, аз мятам, че ние понякога сме твърде критични към българския шампионат. Има интересни неща, които могат да се видят от различни отбори, от различни треньори и треньорски екипи. Но имам чувство, че точно за тия 15 -ти години последните треньорската, вратарската позиция най, най- голям скок като еволюция направи от гледна точка на влиянието в разиграната топка, на старта на атаката. Ми... Защото до преди 15 години имаше много отбори, които просто топката се залагаше на, на вратарското. Да, много, много по-лесно беше, за втората. Много по-лесно беше тогава за вратаря. Слагаш топката, ритиш напред. Колкото е по-далеч от теб, по-добре. Докато днешният футбол вратарям има страшно много отговорности. Страшно много. Той играе винаги на ръба, на грешката. И най-нормално е да допуска грешки. Виждаме дори и един Едерсон, вратаря на Манчестър Сити, който допуска страшно много грешки по време на сезона. Mm. Именно заради това, защото те играят на ръба футбол, който Николай Костов се опита да наложи в Лески, беше именно такъв. Футбол на ръба, на риск. И вратара беше фундаментална личност в този футбол. Дори подготовката в правец, когато пристигна Николай Костов, така той беше доста притеснен, защото беше гледал пламен, че той не е толкова добър с крака. И аз му казах, имаме един месец подготовка, оставете го на мен това нещо. И започнахме наистина страшно много работа с Пламен в играта с Крака. Като тук очитам и като моя грешка прекаленото много залитане в а, тази игра с Крака, ние малко забравяхме вратата. И може би той там допусна някои неточности чисто на вратата. Но Пламен за тази една година за мен стана може би един от най-добрите вратари в България с Крака, именно в този стил футбол дори чисто сухата статистика, която аз и имам. аз съм един четох между другото една публикация, извинявайте, ще прекъсвам, за, че статистически рекорд някакъв в Европа напомням, за, за мачове без допуснат гол. Така наречените чисти мрежи. Ми той не за втора, втора година поред в fb Лига е на първо място по този показател, което е похвално за него. Той е едно момче на 19 години. Но чисто сухата статистика, той е вратара, който е играл най-много пъти с топката в FBT League. Чистият му процент. Това са суха статистика, говоря. Но точността на късите подавания, които той има е близо 99%. И говориме тук за обем от около 700 къси подавания за 30 мача. 36 плюс европейските. Да. Но изключвам тази суха статистика и чисто треньорската. Голям процент от тези подавания, те са много правилни решения на план, защото може ние да си я подаваме 10 пъти и то пак си не е точно подаваме. Но той преодоляваше една, преодоляваше втора линия. Това номера, да, нове, това, да, точно преди това, това нещо, което, което, го исках, Което, го искаше старши треньор, той го правеше много добре. И в един даден момент Пламен се оказа една фундаментална личност за този стил на футбола в Лески. Виж как натурално тръгна на разговора към Пламен. Аз между другото точно и за, за, него исках да те питам, защото отстраням някакви впечатления. Изглежда ми... Както ми разказа за твоя период, имам чувство, че, че, че... Припознаваш ли се в него? Да, ти го задам такава въпрос под някаква форма. Бе, до някаква степен, може би, да. Вито от Люлин. И той е много млад получи шанс, който... Той е даже... Няма как да се припознава в него. Той е много повече е постигнал на тази възраст, която аз съм направил. Той на 17 години печели купата на България с Левски. Той изведе Левски до финал. Капитан. На полуфинала с направи невероятно спасяване на Герена, което до голяма степен класира Лески на финала. Той вече на 19 години изиграл сигурно 70-80 мача за Лески. Което от това момче само възхищение и похвали може да получи за това нещо. Трудата му етика. Аз това казвам да се припознаваш от гледна точка на пътя на тето ето казваш от млад от школата тръгва по Да, са, има да, някакви да, изходни работи, да. но нали не а, трудовата му е така чувам, че много башка. Много. Много е съвестен, много е изпълнителен, страхотно момче. И, и това ще го види и новия тренер на вратарите. Пожелавам му нали, да работят много добре заедно, за да може наистина той да си извърви своя път, защото смятам, че има огромно бъдеще пред него. Знаеш, което искам да те питам, винаги ми е било интересно. Говоря съм си, с, и с други вратари по темата и, и не мога някакси да усетя динамиката, защото не съм бил вътре в футболната съблекана на професионално ниво. Това е какво е разпределението на ролята на, между треньора на вратарите и старши треньора на един отбор, когато говорим конкретно за избора на вратар в даден период от сезона? Знаете, знаеш, че дали, стандартно, за разлика от всяка друга позиция, а, на която... Обикновено всеки треньор казва на пресконференция на инфентарията, искам да имам двама равностойни на всяка позиция за вратара. Понякога някои треньори си казват, на, аз искам да имам ясен а, вариант А и ясен вариант Б. Когато трябва да се избере в началото на сезона подготовка и така нататък. Ти като вратар, преди да станеш треньор на вратари, а, бил ли си и в двата варианта, в които примерно треньора на вратарите да има пълна това си и да казва, знаеш ли, за този матч ми трябва той и старшия да го послуша или винаги властта е в старшия треньора? Тая връзка между, между, доверието между старши и, и специалиста за вратарите. Според мен винаги властта е в старши треньора. Няма как в професионалния футбол старши треньор да не взима генералното решение. Той може да получи нали, мнение от треньора на вратарите, но той реално си взима генералното решение. Той носи отговорностите. Примерно пускате на почивката на, на мача на Вердер. Това решение на, на Станимир Та, Стилов, не на треньора на, вратарите, който ти каза, Това. знаеш, според мен Ники е по да не ще го разклати, тази грешка по да го предпази. Точно така. Това си е решение на старши и... Ти и... тогава очакваше ли да пазиш изобщо? Преди началото на мача? Ми, няколко дни преди мача така имаше доста големи начинки, че ще го започна този матч, но така в последния момент решиха да играя Ники, което това си пак ето чисто тренерско решение. Но играх. <съща> да, да, така се случи. <съща> Но така, за мен старши тренер той носи най-голямата отговорност и всяко едно решение трябва той да си го взима. Тук вече може да се всуша в тренера на вратарите. Може да го се допита до него, да <съща> помисли за кой, какво, как въпреки че имало случаи, дори и сега, които така, треньора твърдо си беше взел решението за някои смени на вратаря, както беше Николай Костов на и тогава твърдо заяви, че Пламен няма да играе с ЦСКА, ще играе вън. Как ми изпревари въпроса, защото да. това ми прилича точно на тази ситуация. Аз бях шокиран в това дерби, че, че, че Пламен беше останал на пекта. Имаше някакъв пресентиман от предното дерби и не искаше Пламен да играе в този матч, но така всички не изненадава решението, че Иван трябва да става вратата, но аз бях сигурен в Иван, че се справи. За мен той се справи много добре тази ситуация, която допусна грешката, те са много фактори, които доведоха до тази грешка, не изцяло него. Не е изцяло него. Защото там и защитниците можеха да му помогнат, най-малкото да блокират нападателите, да му оставят време за решение, да изрита топката, но те в един момент тичаха с него до, до самия Иван и той момчето се справи много ходнокръвно тази ситуация. Изигра топката, там може би никой не му подсказа, че идва човек отзад, който го пресира и му отнеха топката. Аз, аз честно казвам, може би малко уишки, ама нали, говорим за, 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 за този гол. За мен и реакцията на Кордоба, ако не се лъжа, който от една страна демонстрира, че остава топката. Но по никакъв Но тих, начин, начин не гадира, е... няма контакт с напателя, да остава и и че бягат в линията на, на вратата. На да. И той няма, а той ако изрече топката, ще ги отсече. Ето това е, го говорихме с кой беше ми гост и това си говорихме, че според мен това е по-скоро колективен проблем за това, че... Особено централен защитник за мен при Кордова го имаше този момент, че малко имаше моменти, които ги е така, мога да подцени контакта без да стане муху. По... Тук и... избяга от линията на врата. Сега те нямах ти този синхрон между двамата, защото това е първи матч, който играят двамата. Но тук като Кордова, като по човек, може да му извика да остане, да му върне просто топката. Mm. Нали? Грешката е. Той, едно, ръплян, да, <laughs> те са много вариантите. Но Иван се прави страхотно. Даже най-голямото нещо, което Мене така ми даде увереност за това момче беше, че той не се пречупи, напротив, след тази грешка той спаси още три гола. Mm -hmm. Което показва, че наистина има характер това момче, на базата на качествата, които притежава. В тази връзка да те да, да, да усещам, че ако изведем това, това <съща> становище, че лески е добре с вратарите. Без има двама млади. Има двама млади, много перспективни вратари и които смятам, че ги чака голямо бъдеще. Надолу школата как е? Също е много добре. Има много добри момчета. Един Алекс Марков, който е така малко по-малък от Пламен от Иван, Огнян Владимиров, Георги Кузов, а... Мартин Георгиев. Така, те са по-големите момчета, които но наистина страхотни вратари, които създават една голяма конкуренция между тях в школата и борбата е жестока. Седат ли те по цял ден на Герена като те? Тренират. <сък> Тренират. <сък> Нямат. Нали, сега живот те и училище, и тренировки, но не са пропуснали тренировки, напротив. Знаеш, какво, като казват, за разликата в поколението, е сега не знам, просто ми изникна спомена. Сигурно има някаква причина, но в началото на тази календарна година аз съм фен на Ливърпул, така привърженик, да кажем, навън от отборите, но, но се заговори за това, за академията на Ливърпул, която работи доста успешно в последните години. Извадиха така футболисти за първи отбор. Наложи се даже в, там за едната местна купа да, клоп да ползва няколко от тия момчета на пожар, че имаше много контузии. Гледах по английските медии, излезаха доста интересни разработки за това как работи школата в, на Нафиот. защото те след ремонта на базата събраха отново, върнаха цялата школа и да е да, там, където се готви първият отбор, да го има то, транзишен, нормален преход. М, но ултрамодерна школа, сега не сравняваме български куп с английски, но а, излезаха много интересни неща в школата на Ливърпул. Например, не може да отидеш, а, има лимит, примерно, на кубатурата на автомобил, с който мога да отидеш на тренировка ако си от юншите. Влезеш в първи отбор, ти дадат 66, 67, 80 и номер такова. Влизаш сутринта в базата, телефоните, като на старите мафиотски фирми, нали? Знаеш, събират ги, вечерта, като ти дойдат, те прибират или си тръгваш, тогава си взимаш телефона. Ти през целия ден нямаш инстаграм, постове, TikTok и така нататък. замислих, че това в съвременния свят явно е необходимо да се върнем към някакви такива порядки, за да можем да се погрижим за тия млади деца, школата отколкото да очакваме, че те ще тренират, че работят като вашето поколение или още по-старите, при че целият друг живот се е променил. То няма как иначе. Аби те, реално това го правят с цел, защото тези телефони много добре знаеш как те разконцентрират. Как, как, губиш фокус от тях. Ти влизаш в други неща, докато трябва да вършиш съвсем различна работа. Дори Елинто Позакова в школата, когато футболистите са там, поставят си телефоните от на една маса. Нали? Има моменти, в които ти не трябва да си с тия телефони. Което е най-нормалното. Нали, там имат база, от която са сутрин до вечер може да ги контролираш. Hmm. При нас идват за 2-3 часа на стадиона, ние няма как да контролирам в останалото време какво правят. Но за мен също това е много голяма вреда за моето поколение, защото дори и по улиците, когато връщате, те постоянно, те погледа имат в телефоните, върви срещу теб, ще се блъсне в теб телефона. Те... Света има вътре в телефона на тях, което доста е вредно за мен, но. Натам отиват нещата. Може би трябва да се направи това, което казваш ти, да се знае един определен период от деня, в който те не трябва да ги използват тия телефони. Да си, дали да си дали ще, да, ще, ще да дали ще ден, в да? училище, дали ще на стадиона, дали ще в залата. За какво ти е телефон? Ти си по друга причина там. <сък> ти да други неща трябва да правиш. И тук пак опира до желанието, до това какво искаш да постигнеш. Освен това е и си стана опасно, защото имам това си мисля с тия социалните мрежи. Примерно. Сега в момента повечето съдържание стига до фермерите през Инстаграм, личните профили, даже медиите си правят съдържание спрямо това кой е какво е качил във Фейсбук и така нататък. И това според мен е развали усещането е, Бошка за, това, за тази мистичност на футболните звезди. Примерно, през си, ако имаше телефони с камери и социални мрежи и медии, примерно във времето на Марадона. И той живеше сега. Щеше ли спорта, нямаше ли спорта да го разкъсат от критики и да така Може би нямаше да е нямаш да нямаш да да такъв идол. Нямаше да е той. Или дори на нашата, като Стоичков. <съкък> Който и да е. Просто се промени много самия живот, а те не са виновни децата или сегашите футболисти, че всичко излиза наяве, какво, как, кой, как живее се. Пак те хората, нали, ги гледат като идоли и като звезди, но те са обикновени хора и те някъде правят грешки в личния си живот и така и така. Виждаме дори и в Англия какви звезди, какви грешки правят в личния си живот. Така че тогава просто това нещо не е достигало толкова лесно до хората, както е в днешно време. Да, и като можеш да видиш футболиста си веднъж в седмицата на стадиона, да го видиш отдалече някаква дистанция, това го прави допълнителна така мистична фигура, става истинска звезда. Само гледаш всеки ден сторитета, профила, клубния канал, дава интервюта, не знам какво, ти се чувстваш част от живота му едва ли не. Аз малко прескачам от теми в теми, ама а, сега се замислих, че този период 2006 ти до 2012 плътно си беше в Лески. Мисля, че 2012-та. 2012-та лятото или... 2... Там някъде, да. Сега точно по... Някъде там беше период, в който после отида в, Лески, в Лок София. Да. А, към това решение и към, към напускането на Лески 2012-та. Какво, какво, се промени тогава? Беше специфичен период за, за развитието на Лески, точно около 2012-2013, много процеси се случваха около клуба. Ами... Тебе със сигурност не ти се е според мен? Не. не ми се тръгваше, но така две години поред играхме групите на Лига Европа. Даже след втората година, когато победихме Спортинг Лисабон на Герена на последния матч 1-0, така получих оферта за мен. Ти тогава в, Лисабон пази Георги. Георги Ама, пази в Лисабон. Тук пази ти, да не? Да, спазих тук. Пазих с Лил в Лил и с Гент в Гент, там в Белгия. И така след мача с Спортинг получих по една оферта клуба за мен, но така не ме пуснаха. С обещание, че... Това беше оферта от кой? Имаше две оферти от турски клубове. Сериозни. Но както и да е, не се е случило това нещо на... И ми казаха, ти ще си вратаря на Лески, следващия ще, ще, ще разчитаме на те. Отивахме на подготовка в Турция. Направих наистина страхотна подготовка. И когато се върнахме от Турция, този злополучния мач с ЦСК на стадион Георгия Спарухов 3 на 1. И не знам защо, хвърлиха изцяло вината върху мен, като при положение, че имаше тогава безумни работи, които се случиха в защита, но както и да е. Аз това ще да ти кажа първо, първо ми спомня защото аз доста добре го помня. Аз това коментирах. Ринг и пробеги излучаха матчовете и бях част от екипа коментирах мача на Славия, не знам с кой играха на Овче Купел, а друг екип работеше на, на, дербито и бързах да го фана. Там платини. Кой, какви бяха голата, ма не си спомням. Платини, два гола и да. по-стол по -пост. Япата, точно, да. япата беше другия гол. А, и какво ти обрапеш кира за този мач? Нормално. В смисъл... <laughs> Трябва да е българин, нашия момче и вратар, само те грешат. Да, и така след това матч, реално, повече никакъв шанс не ми се даде. Кой тре, ти беше конкуренци точно бяха взели Пламен Илиев. Пламен, да. Да. Страхотно момче, страхотен вратар. Нали? Но наистина в тия две години мен не ми се даде шанс и така бях взел решение аз да си тръгна от клуба. Въпреки, че ми предлагаха нов договор, исках аз да остана. Дори като си тръгнах, след няколко месеца отново ми звъняха да се върна. Аз категорично казах, че няма да се върна при положение, че не съм си тръгнал. И дойде едно обажено от Емил Велев Кокала, който е така в негов типично в него стил. Аре, бе, какво правиш? Ти футбол не да играеш. Айди да идвай в Локо София и така отидох в Локо София. И пак а, сега си мисля, юношеската ми кариера малко мина през Локо София и Левски, а професионалната повече през Левски и малко през Локо София. Аз ти казвам някакъв, че кръговрат има в този професионален път. Да, наистина. И така в Локо София изкарах две години и половина много хубави. Наистина много хубави, чисто професионално от това. Нали, бяха много тежки. с, с кои сте... треньори работи в Окус Офис за този период? Първоначално се съм Ил Да. А... После така най- в голяма роля изигра като старши треньор дори в моето развитие в Локомотив Димитър Васев. Страхотен треньор, страхотен машкар и при него наистина нямаше лабаво, както се казва. Въпреки, че той е хвана доста тежък период, когато Куба имаше големи финансови затруднения, имаше един момент, когато започнахме първенството, когато завършихме трети и реално Куба след това отида в аматьорските групи. Футболистите не бяхме взимали заплати 5-6 месеца. Много добре го помня това период. Но на терена бяхме наистина като едно семейство и излизахме и биехме наред всички отбори. И е, това беше точно с Васев. Точно с да, Васев, да. да. Даже имам спомен, така, отивахме във Варна да играме с Черно море. Комотив София нямаше победа във Варна дълги години. И преди мача ни бяха обещали, че ще ни дадат заплати, които вече бяха четири. Това ти обещанията на Гигов, дето... Ами ви сега, аз... Ще вземеш, ама... Гигов, само хубави неща съм видял от него. Той, когато имаш пари, даваш с най-голямо удоволствие. Нормално е, може и той да е имал затруднения. Все пак, знаеш, днешно време пари не се дадат толкова лесно. Особено в такива клубове, които нямат толкова спонсори, нямат откъде да имат такива приходи. Нали, един човек, който сам дава пари. Трудно е. Наистина е трудно. И до някъде го разбирам, защото всеки, винаги, когато имал възможност, той е дава пари. И точно преди да тръгнем за Варна, и футболистите казаха в съблеканата, няма да пътуваме. Те не ни даваха заплати, няма да тръгваме за Варна. И така аз вече имаха доста голямо уважение и респект към мен в съблеканата. И помолих старши треньора да излезна от съблеканите. Той каза окей, излезна и им казах му, окей, не сме взели пари. и ние да тук пак няма да вземем. След един месец свършва първенството, първия полусезон. Дайте си изиграем тия мачове и тогава всички си тръгнаме. Така или иначе ние пари няма да вземем, по-добре да играеме. И те тогава се съгласиха с мен. И тръгнахме за Варна и това беше първата победа на около ти София във Варна. 0 на един ги победихме от дълги години. И между другото, ние наистина бяхме на страхотен колектив а, там и само мъжки момчета и доста сполучливи резултати направихме и сезон. Да припомним на тия наши приятели, които ни гледат в момента, какво представляваш отбора на Локо София в този период, така 2012-2013 година. Ами, Първите, години година и половина, докато бях там, реално се борихме да ни спадне. Да. И, след това изведнъж трети. И след това изведнъж трети. С почти същите футболисти. Нали. Какъв беше състава, грубо казвам? Първите имена, които ти хрумват? Ами така, Емил Гаргоров се присъедини към нас, Маркиниус от ССК, страхотни футболисти в средата. Имаше Ливерменто също, дълги години игра в Берое. Отзад защитници е тебе, Александър Бранеков, Траян Траянов, Марко Ранжелович, така централни защитници, Румен Трифонов, Данчо Тодоров. Пак българско ядро. Българско ядро, наистина. Така, имаш Дани Генов, Влади Романов. Да. Много българи бяхме. Имаше много опитни, страхотни футболисти, като Маркиниус Гаргоров. За мен наистина беше удоволствие да играя с тях. И така, особено аз и защитата бяхме доста сработени. Трудно се вкараш тогава на Локсофия и Локсофия завърши трети сад. Позицията на времето, той тогава те е бил, аз сигурен съм и сега. аз един ми дядо Бог да прости, така, той беше локомотив. Това не е най-запаления в късния период от живота си, но така имаше в семейството ми някакъв вид сантимент към, към Локсофия. Смя... Как, как си обясняваш това, че Локо тогава задълженията на локомотив към НАП и някакви подобни неща бяха около милиони нещо. Да, малко бяха. И, и гарантирано участие в Европа на всичкото отгоре с третото място, което, което, се класирахте. Има ли, има ли нещо, което те чувърка и до днес? Защо, защо, се случи това на локомотив? Той че със сигурност може и Гигов да има грешки. След това се появиха едни странни собственици, едни двама забравих имената, че скано, там беше малко. Аз не ги помня. Малко да, ситуация. точно тогава... Ти май тогава напуснах. Тогава напуснах. Има една теория, че, Но... локомотив София тогава изгоря покрай ЦСКА, за да не изглежда, че само ЦСКА, защото това беше също лято, когато мисля, че взеха лицензия на ЦСКА. Тогава бях футболист. Още не, не, си ги мислил тя, да. с това, кой е допуснал грешки поради каква причина. Наистина имаше голямо разочарование. Имаше всички в клуба, които работеха така, плакаха, когато отбора трябваше да отиде в окръжните групи. Ние си извоювахме да участваме в евротурнирите, което... Щеше ли да останеш, ако... ако, ако, не беше изхвален от Да. Аз се Независимо, че през 5-6 месеца мога да не взимаш заплати. Нали ти казах, това не беше важното. Важно, това, че бяхме наистина един от страхотен отбор, страхотни момчета и ние наистина изпитахме удоволствие от това нещо да го правим. Да сте заедно в боя. Да сме заедно, да излеземе на терена, да се подкрепяме, да побеждаваме, да се Пробваме срещу най-добрите даже. Ние единственият отбор, който не ни победи в, смисъл, на, в надежда. Дори с два мача не можаха да ни победат. Тогава даже отново направихме рекорд по поредни мачове, т.е. не поредни, но сухи мрежи. Тогава от 32 мача, 16 мача не бяхме допуснали гол. От 32 мача нито един гол не ни вкараха статично положение. Бяхме страхотен колектив. Нали? И... Никога не съм мислил дали ще си тръгнал там заради нещо. Да, просто отбора фалира, така обадиха ми се, получиха оферта, предложение от шериф. Как стана това с та, шериф Тирас? Те всъщност до тогава ли точно... Това ли беше сезона, в който последно пазаше Владо там? Спина? Не, мисля, че... Или предишния си беше тръгнал... Пред, 12 не, не, Две години преди това си беше тръгнал Владо от шериф. Преди мен пазеше един аржентинец, който значи mm. два-три два, сезона преди аз да отида, пазеше Владо там. Mm. Тоест, смятате, че има някаква така връзка с това, че са видяли, че български пазар, български вратар там мога да свърши работа или? Но как как стана предложението? Той отмога? дори Георги Георгиев беше там, във втория отбор, който беше Фекат и нали? Те да. Бяха отделен отбор, но свързан с шериф. Така бяха Владо, Георги и после аз, нали? Но... Никой нищо не знае в България, нали знаеш за молдовския футбол. Разкажи ми какво, как е конструирано там, бях, какъв беше този Ти мислиш, че около две години беше да се задържал? Две там? години бях там, да. Имахте и там успехи? Ми, два пъти шампиони купата, и Суперкупата. в смисъл. Те шериф са но доста високо ниво, даже за мен този отбор не заслужава да е в такова първенство, защото молдовското първенство слабо е. Да, извън Извън Шериф и там имаше тогава Мил Сами, един отбор, който дори устранило отгоре до евротурнирите. евротурнирите. Зимбро, Кишинев, които дори в периода, с което бяха, така изпитаха някаква трудност и бяха на пътя да фалират. Но всичко останало така беше малко разочароващо. На фона на футболистите, които имаше в Шериф и условията, които имаше там, ние отивахме на стадиони, които играехме в дворовете на училището на изкуствен <laughs> терен, който можеш като килим да го дигнеш така и да видиш отдолу бетон. <laughs> някакси малко така да сиращо, но Шериф като клуб е нещо невероятно за там. Само на базата има 18 терена за тренировка. Три стадиона. Един голям за евротурнирите, един по-малък за вътрешното първенство и един закрит за зимата. Това, което се играе. Реално ние зимата... Понеже всеки футболист имаше отделна стая и тази стая беше на закрития стадион. Ние зимата даже не излизахме в стадион. От стаята, на терена, в съблекаването, фитнеса, ресторанта. А не като, като култура, като, като общество? Чул съм страшни легенди там за Молдова. Както че са е много, много господинени, така че малко са в дивия изток, дивия че са малко по... Не, напротив. Много добри хора, мога да кажа смирени. Обичат футбол или? Ми, не чак не, но... толкова. Не, не, са толкова запалени. Може, като играехме евротурнирите, така се пълнаше стадиона, но вътрешното първенство слабо посещаваме. А като финансови условия, примерно за теб, кариерно ти до този момент играеш в Флески, играеш в Локософия, отиваш в Шериф. Дали, Шериф не е престаната на извадка, очевидно за целя Малко тъпа сравнение ще малко като Лодогорец тука. Нали, трудно да ги, да ги Сравниш с останалата да. част от групата. А, добре беше. Добре беше. <сък> така да го кажа. Добре беше. Наистина, Куба там е много. Даже тогава с, с, с директора си говорихме, той каза, че искат да направят, да пуснат молба до украинското първенство, да ги да играят да ги... в украинското първенство. <сък> Именно заради това, защото те реално нямат конкуренция там. Въпреки, че бях изненадан тази година, не станах шампиони дори. Следиш ти обаче още в бившите отбори, какво се случва, не? Ами следа ги, да. Ето, шериф не станаха шампиони, докато тези волонтари, в които бяха в Румъния, изпаднаха тази година. Въпреки, че вървяха много добре цял сезон, но там в Румъния, когато разделят първенството на първа шестица и втора осмица, така, делят им точките на половина. Да, да, то формата е малко странен. И така, дори да си много напред с точките в един момент, си застрашен да не изпаднеш. От друга страна това създава една интрига, защото в българския вариант на, на първенството до сега малко пък имаш много отборите, не са затършени от нищо и че ли нямат мотивация. То това с форматите стана интересна тема, но ти преди, преди Румъния, от, от Тирас Пол се върна в Лески, да. да не пропускаме втория период, Да. това беше 2017-2019, нека е в този период. 2019. Беше, беше решил, че няма да се върнеш няколко години по-рано, когато ти звъняха веднага след раздялата. Вероятно в началото има едно такова разочарование след онемача мач с ССК и това, че без много обяснения беше пешкира <laughs> тогава. Какво се промени тогава след, след Молдова? Който се обади разкажи малко от кухнята. Трангер беше Лентопозаков тогава, в този период. И един ден, докато бях на базата, мисля, че това беше към края на шампионата, тук и в Молдова, и ми звана Даниел Боримиров. Ми каза, искаме да се върнеш, така и така, и аз му казах, и аз искам. Значи, вече, вече, вече тая любов. И е той е каза, може ли още утре, нали, защото след една седмица играем с ЦСК, така и така, няма Юргачевич тогава вече се контузил. Mm. Имаше проблем с рамото. И реално беше само Ники Кръстев останал вратар. Mm. И аз в 11 часа звъна на директора на Шериф, който откликна на това нещо. Каза, искаш ли го? Казах, искам го. Той каза, добре, е латре в сутринта рано в офиса, за да може да изпратим документите на Левски. Да. Така отидох в офиса и той каза, нали, тук е, сега имаш някакви пари да взимаш, няма да ги вземеш. Аз казах, окей, няма проблем. Връщам се а, в Лески си по и той тогава ми стисна ръката и каза, за мен беше удоволствие да работя с машкар като тебе нали? и съвсем случайно след един час ми звъни, вика е ладо офиса да си вземеш парите, които имаш да получаваш. Да нали? получиха много голямо уважение там от него и ми помогна да се върна и в Лески. Разбраме и на мен спря по никакъв начин. Как се върнах, точно смениха след един ден Топозаков с Николай Митов. Mm. И дойде мач с ЦСКА и пази Ники Кръстев, Митов, нали говори с мене, каза: "Бошка, ти сега си дошъл така, викам Ники, нормално, както прецениш, смисъл